6 градуса достигна максималната температура в Шумен днес. Утре през целия ден се очакват валежи от дъжд. Вятърът ще е слаб от изток. Максималната температура ще бъде 8 градуса. В събота валежите ще продължат през целия ден, като се очаква дъждът да премине в сняг. Вятърът ще е слаб от северозапад. Максималната температура ще бъде 3 градуса. В неделя дъждът ще спре. Вятърът ще е слаб от север. В сутрешните часове се очаква да завали сняг. Максималната температура ще бъде само 1 градус над нулата.